Къде е бебето? Ела да пипнеш риба! И после мене и Георгиев за патките. Трябва да ви говорите за Ние ще го пуснем обаче, за да дойде баща му да се отблагодари. На това трябва да там му да дойде, не да прати там. Докато го е докато ще го фанеш. Това до сега толкова да го изял вече. Снимаш ли го какво разправя тук, не? Какво беше? Catch me if you can, нали? Ако можеш ме хвани. Който си го може, си го може. Вижте му бачката каква е. Лилава. Сега се забира си ми ближа. А не, неки. Мислиш, или така да го захванеш, да го пущи? Намери ли вече? Това е с две педи мога го премериш. Чакай. 130 сантиметра, 30 някакъв. Там. 55 цента. 55. Хайде, Тони, взимай го. Ще го пускаш? Ето, хвани го хубаво. Иван е прав. Тук ще се определя. То няма нищо. Айде, айде така. Няма да го фърляш, а долу водата го сложи. Водата малко да. Айде. Айде, пусни го си. Пусни го. Той ще се оправи. Пусни го там. Пусни го. Айде, дръпнете се си. Ето го. Той ще се оправи. Тата, аз покалкам. Айде, тръгна. Тръгнал, стега. Той отива вече навътре. Не се вижда, Геци, повече не се вижда. Той вече е там. Спра навътре, да. Айде, дедо си да викне.